съм Момо и това ще е втори епизод, както ви обещах. Поради си ще е втори епизод на Minecraft Pocket Edition. Влизаме в сервера. Сме узнали, сме се пребудили. И саплингите май не са пораснали. Да. Ще вземем градвата. Днес ще си построим къщата. О, да. Определям, да. Някои саплинги не са пораснали. Ето. Това дърво ще ни трябва. И с това дърво ще се... Само да се намерим. Няма да си го построим. Може. Ще трябва да се построим минато. Има да ходя до много далече. Има тази кирка с капаната. Не знам. Махнете, ще ме дразнят. И много добре завършихме първи епизод, намерихме видео, това е първият. И в момента тук ще си направим мина. И този целият чаркол ще го използвам. Ето тук. И този чаркол ще го използваме за... Една пръчка не ми стигна. Също ще си направя една кирка. Но няма да. Ще ни трябва малко камък. Лайти отгоре. Да не се отрече. Аз ще смеят на едното дърво от многото дървета. Едното ще го смеят да имам 10 равно и да си построим една кирка. Също после лопата. Така е лопата. Други епизод ще ходим за желязо. Ще ви кажа как да си направите мина. Това е равнинте, почти така да го кажа. Значи... Не е добре да го сложите на... толкова малко чакайте. Така. Значи на 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Да, на 7 блока. Даже може на 6. Ще пребърнем. И ето тук.
направим. И тази линия ще я използвате като трябва да има един блок. И от тук така трябва да правите, например на тази страна ще трябва да се положите стълбичките. Запоръчвам очевидно. Съжалявам, че правих клипа, трябваше по едни нужди да спра клипа и ще ви кажа как трябва да ви се такова, защото щупени са клопатата. Това беше проблема за малко и дойдох тук да си взема нова. Първо е до някъде, се каже така. Ето. Добре, ако имате диамантена лопата, ще ви е много по-добре. Нещо се бъдне. Върна се. Това би трябва да ви се получи. Ще махна малко дърт. И тук започвайте с кирката. Колко много камък. Ей, там има много камък. Има малко гадни. Тя ще ги хвърля някъде. Още поне 4 минути игра. Днеска може да заснем още един клип. Значи това може би няма да ни е достатъчно. Значи мога да ви покажа по бавния начин, където е много красива къщата. И ходим малко саплинги. Така можем да я закрием, защото аз просто използвах малко. И сега ще свършим клипа. Тъкмо още 4 минути. Не, още 4 минути. Ще ни са достатъчни да свършим клипа. Сега ще правя по 13 минути. Се зайцете. Почти да купате камък. Понякога може да се пада желязно. Не трябва да сте на 12 блока от земята, за да може да открите. Така да ви го обясня, защото там тук се много рядко би се открил желязо. Ако се питате защо не чупя тези блокове, да си направя стълбичка. И вижте колко е красиво. Това е много готино. Ще спра клипа за малко да започна да
да ви покажа. Ето, до някъде аз съм готов. Ето, събрах камък, ама доста камък, 54. Не копах малко, защото ми се щупи кирката. Ами още малко получиха, няма хора да ги взема се. И това се получи до някъде. И сега трябва само да разчистим място за къщата ни. Предпочитам да ни е ето. Къде ли бил? Може да... Тук ще запълним. Тук ще запълним дупки. И така само ще запълня. Някъде другаде ще ми къща. Тъкно съседя за нещо друго място. Някакво по-яко. Ето тук да ни буде. Ето тук. Само той трябва да го разчистим. Той не го разчих, нещо отивам време. Днеска също ще кача на сетя срещу зомбизът. Аз бях много жрец. Малко шокор, помнете за мен, който не се бъде. И